Здравейте! Казвам се Ивайло Кунев и в това видео ще си говорим за това как да бъдем по-убедителни. Видео от поредицата от плейлиста Убеждаваща комуникация, който е плейлист насочен към това как да успявате по-често да убеждавате околните, по-лесно и по-добре да възприемате аргументите ви, да бъдете от онея хора, които по-често става по тяхното. И така, как убеждаваме? Убеждаваме по много начини, но в това видео ще говорим за харесвай човека, на когото говориш. Сега, харесвай човекът, на когото говориш. Истината е, че някои хора въобще не са за харесване, нека така да кажем. Особено някои от хората, които се опитваме да убедим, са хора, които не можем да твърдиме, че са най-лицеприятни, най-хора, които така биха били част от нашия приятелски кръг. Понякога е така, нали? Затова в човешката комуникация, в умението да комуникираме, има нещо изключително интересно. И това е нещо, което се нарича огледални неврони. Огледалните неврони са част от нашия фронтален лоб. Те са изключително интересно нещо. Те са породени от това, че всъщност ние в ежедневието си, наблюдавайки хората, подсъзнателно, благодарение на тези огледални неврони, сме склонни да съпреживяваме събитията, случките, които им се случват. Затова много често плачем на филми, които има трагични моменти, или пък съпреживяваме на героинята в филма на ужасите, която е в тъмното мазе, преследвано от някой убиец, и не можем да не изпитваме страх от дадения момент. Затова сме онези хора, които биха могли емоционално да се свържат с други хора и да преживеят техния емоция, тяхното преживяване и така нататък. Огледалните неврони са една от доказателствените характеристики за по-висока емоционална интелигентност. Хората, които имат по-добре развити огледални неврони, по-добре могат да емпатират или да влязат в обувките на човек от среща, да разберат неговите чувства, това, което той преживява и така нататък. Но огледалните неврони имат изключителен елемент и изключително влияние в убеждаващата комуникация. Защо? Защото ако ще убеждавате някой, първата битка на убеждаването започва в това да настроите себе си, да настроите начина си на мислене, че да харесвате, ама истински да харесвате човека, на който говорите. В момента, в който харесвате човека, на който говорите, смятате го за стойностен, за интересен, за полезен човек, вие предизвикате нещо изключително интересно. Харесвайки човека отсреща, той започва да харесва вас. Защо се случва това? Отговорът е простичък. За тези същите огледални неврони, за които говорихме малко по-рано. Тоест, ако харесвате човека, той неминуемо няма да стане бързо, няма да стане веднага, но в процеса на разговор ще започне да харесва вас. По същия начин, това важи, когато говорите на аудитория, на група или на по-голяма аудитория. Тези от вас, които се занимават с публично говорене, с ораторско майсторство, трябва да са наясно, че ако ти се страхуваш или се ядосваш или подценяваш аудиторията си, то предизвикваш нещо изключително интересно. Напомням ви, че огледалните неврони работят. И те работят последния начин. Ако ти не харесваш хората, на които говориш, ако ги смяташ за глупави, ако ги смяташ за хора под твоето ниво, хора, на които не може да се има доверие и такива, които те дразнят, то огледалните неврони какво ще предизвикат от аудиторията към вас? Ами ще ви смятат за неприятен човек, за човек, на който не може да се има доверие, на човек под тяхното ниво, на човек, на който те не могат по никакъв начин да повярват. Дано това видео не ви е звучало много метафизично. Огледални неврони, а ако ти харесваш, то теб те харесват. Може би сте го чували в част от духовните и религиозни твърдения. Тук искам да ви попитам, според вас, огледалните неврони и тези духовни практики, за които религиозни или духовни практики, според вас
огледалните неврони не може ли да бъдат по-скоро научните обяснения на това, което религии или духовни практики обясняват от години? Тук ще ми е много интересно да ми кажете вие какво мислите по тази тема. Има ли връзка между някои от основните твърдения в религиозните и духовните практики и невропсихологични наука или невропсихологично твърдение като огледалните неврони? Какво мислите? Ако харесвате хората, те задължително ли ще отвърнат с харесване на вас? Това са интересни въпроси, на които много бих искал да чуя вашите отговори, а защо не да формираме дискусия. Това, разбира се, се случва с коментари. А сега харесвайте хората, на които говорите или които се опитвате да убедите. Може би няма да е кой знае колко трудно, а пък може и да е полезно. Благодаря ви.